Очаквано лидерът на БСП Корнелия Нинова постави висока оценка на президента Румен Радев за свършеното през двете години на Дондуков 2. Критиките към него тя определи на ръба на интригата. Според Нинова, Радев е последователен, съдържателен и перспективен. На отчета си президентът заговори за създаването на нов проект Съвет за стратегическо развитие на България. Той нямал да създава партия, обаче е мнението на лидера на левицата. Това е тема, която обсъждаме вече две години. Откакто е президент, след всяко негово изявление започва това. Ще прави ли партия, няма ли да прави партия? Смятам, че това е част от интригата в политическия живот. Не гледам сериозно на това, не вярвам той да прави партия. Смятам, че това е част от създаването на противоречия, на отнемане от неговия авторитет. Гледам на това като на интрига, но това е мое лично впечатление. Корнелия Нинова подкрепи Радев и за предсрочни парламентарни избори. Въпросът наистина не е дали ще ги има, а кога ще бъдат, посочи тя. И отново подчерта, че левицата не се бърка в работата на президентската институция.